Кота, точно аз съм Пава. Окей. И сега ще играм на коледни игри. На какви? На коледни игри? Бли са коледни? Коледни игри. Добре. Добре! И да започваме с първата игра, нали така? Чакам, да. Айде, давай! А така, сега ще караш нагоре, надолу, надолу! Надолу, а така, браво! Сега трябва малко да се върнеш назад. О, трябва да се бръш стотинките. Ей, какво правиш, ти не мога играеш, бе. Нагоре! Опа, защо пъскаш колите? Опа, а? Ти къде искаш шофьорска? Не. Не, ами добре, мога да си ги пъскаш тогава. А, не! Пускай го, пускай. О, браво, бе. Браво, ти си голям паралил, бе. Ай, стига се към пускам. Ей, браво, сега трябва готово. Успя да събереш 30 монети. А не, даже повече, 40. Давай, давай, карай. Тук нагоре, нагоре, нагоре отиди, бързо, бързо. Не. Трябваше да го вземеш тая. Така, тук не трябва да блъскаме все пак. Що? Как що? Защото колите ми са за блъскане. Да, за блъскане. Ето, трябва до тая кола да караш. Бързо! Бързо! А така! Оми! Дай сега до тая кола, а така! Ох, че е босна! Оми! Блъскаш го и после му даваш подарък, браво е! Мен те седем от блъската! Дай сега, давай! Оп! Дадохме му! Оми! А, виж бабичката! Ще изготвя кораби! Кадай! Да! Пропусна подаръка! Не, виж как ти пляската! Аз ще съм... Ето и Роша от куче с Роша и Тевежди. А ти кое ще си? Аз съм това. Ти ли? Да. А не! Добре. Кое? Слъж, давай, ти си отясно. Трябва да събираш подаръци. Ще смачкам. Гледай, леко става. Опа, имай камъни, внимавай. Що ли събираш подаръци? Ами... Игре с две ръце, Катра! Къде? О, господи, ще ми победиш! Давай, много ли е забавно? Опа, оте! Успяхме! Ами аз победих всъщност. Събак! Искаш ли реванш? А? Искаш ли реванш? Какво реванш? Реванш е да ти дам още един шанс да победиш този път. Добре. Добре, айде, но няма да победиш. А... Ще победиш ли? Не знам. Добре, накъсвам си гледам. Мале, Павка, о, господи, о, не, много си добър, леле. Мале, колко много ме водиш, пак се ударих, бе. Опа. Давай. О! А ти пак на... А, не, не ми писаш. Айде още един реванш. Искаш ли? Да. Кво? О, мале! Кво? Ударих си такова. Кажи Гепи то още. Пиу. Е тук на камерата. Пиу. Гепи. Она се движа! Опа! Ей ти пак ме би! Равенство, айде! Става ли? Да. Равни да сте. О, а що отръш микрофона? Що смеш те? Победих те много. Yes! Това е много тъпо. Май не прилича на хубаво. Нали? А, ти! Абе! Давай! Кво? Айде, тези двете. Айде. Нецкай! Айде ми кой първо ще си изяде. Кво това? Пиленца ли са? Айде, давай! Айде, бе! Натискал ги! Ама сдай с две ръце. Мале! Какво е, аз бих...
Аз си гледах на куската. Виж какво пише тук. Уинър, което означава царя на яденето. Какво съм царя на яденето? Искаш ли реванш? Аре, реванш, господин реванш. Ай. Давай, изяш си KFC-то, нига. Давай, нига. Мале, кой ще успее да поди? Какво? Ти му види. Да. За малко, айде пак, давай. Аре! Дайте ми капа! Дайте ми капа! По-тихо, по-тихо. Браво, бе! А, препути. Да. За теб, дуека. Ще сложим ти. Чай, чай. Ще сложим ти. Искаш да гримираме? Да, чакай, дай. Ето, чакай, чакай. О, не. Харесва ли ти? Да. Ах! Гледай, гледай. Тей, ще направим те. О, не, не, червен, червен. Занчо! Какво правиш, бе? Ще се бим, бе? Що иде шапката си? Охотът се вижда през шапката, бе. Май умрях. Не бе, изявайте зомбито. Аре бе, дядо Коледа. Айде спаси дядо Коледа, виж колко подаръци ти да. Чукай сега, чакай. Марико, Марико! Марико! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Браво, ай ти! Това беше за тази част, но да му се хареса нашия клип. До тогава. Кажи, кажи, весело посрещане на новата година. Да, весело посрещнете на нова годинка и на... Дай пожелай сега, какво ден се бъде през новата година. Ами, на парзара, че на водна... Какво бе? На водна? Пързалка. На водна? Ама той си има вече. На хубаво на се обуди ръкавичките и на си правите снежен човек и на си мислите за нова година. А така. Еми това е. Живот и здраве. Да. И така, ще видим през новата година. Чао! С тази факла! Яш! Атака! Чудесно! Казвам се!